Михаил Стоянов. През 2008 година в парк Борисова градина в София е пребит до смърт 25-годишният студент по медицина Михаил Стоянов. През 2010 година са заловени двама от извършителите на неговото убийство. Пред полицията и по-късно пред съда двамата заявяват, че са прочиствали парка от гейове и системно са пребивали гей мъже в Борисова градина. Михаил Стоянов е убит, защото прилича на гей. 10 години по-късно, през 2018 година, Софийски апелативен съд излиза с окончателно решение по това дело, в което постановява, че нападателите са изпитвали силна и безпричинна омраза към жертвата, продиктувана от лишена от каквато и да било интелигентност и напълно грешна представа на подсъдимите за собствената им значимост и превъзходство на тези, които смятат за различни, т.е. хомосексуалните лица, които нападат. 10 години по-късно Наказателният кодекс на България все още не защитава живота на лъгбата и хората. През 2019 година в България няма законодателство, което да признава семействата на лица от един и същи пол. През 2019 година в България все още няма законово регламентирана процедура за смяна на гражданския пол на транс лица. През същата тази 2019 година в България все още се извършват нормализиращи операции на интерсекс деца, което се възприема за мъчение от Световната здравна организация. Историята на Михаил Стоянов всъщност беше моята лична мотивация да бъда не просто адвокат, а адвокат, защитаващ човешките права. Здравейте, казвам се Деница Любенова и съм съосновател на младежка лъгбата и организация Действия. Преди 7 години с 6 други мои приятели решихме, че повече не можем да търпим, да ни бият, да ни преследват и да отричат нас и нашата любов. Решихме, че трябва да направим нещо. Организирахме музикален фестивал и със събраните пари от дарения регистрирахме Действие. 7 години по-късно Действие е организацията, която предоставя безплатна правна помощ на лъгбата и лица. До момента имаме заведени над 40 дела, дадени над 150 консултации, като 4 от делата ни достигнаха до Европейски съд по правата на човека. Сигурна съм, че всеки един в тази зала знае и познава лесбийка, гей, би, транс или интерсекс човек. Колко всъщност от вас знаят от какви права е лишен този човек? Дигнете ръка. Нека ви видя. Малко. Миналата година, през 2017, с Действия направихме преглед на цялото българско законодателство. И за да бъда по-конкретна, това са над 10 000 страници нормативни актове. 300 са правата, от които са лишени лъгбата и хората в България. 300 са правата, от които всеки един от вас, тук присъстващите в тази зала, който определя себе си като хетеросексуален, може да се възползва от тях. Аз обаче не мога. Но в същото време всяко едно задължение от тези 10 000 страници важи и за мен. И аз съм длъжна да го спазвам. И за да може да си визуализирате още по-добре, за да не говоря, да не продължавам да говоря на практика, ще ви дам няколко примера от моята адвокатска дейност. Нека вдигнат тези от вас ръка в залата, които имат връзка повече от 3 години. Доста голяма част. Нека си представим хипотетично, не ви го пожелавам, че една сутрин телефонът ви звъни и ви съобщава, че партньорът ви е приет в болница с опасност за живота.
Вие отивате в болницата, където ви отказват да ви дадат информация, отказват ви дори да ви допуснат да го видите. За вземане на решение за животоспасяваща операция и дума не може да става. В лицето на лекаря вие сте никой. Представете си сега, че вие и партньора ви имате дете. Партньорът ви умира, който е биологичен родител на детето, умира, а детето е настанено в дом за деца, лишени от родителска грижа. Защото в очите на дирекция социално подпомагане, вие сте никой. Детето, което току-що е изгубило единия си родител, сега е насилствено изтръгнато и от другия си родител, и от цялата семейна среда, която то познава. Случи ми се да защитавам родител, който е загубил връзка с детето си. Един ден нейната партньорка решава, че повече не иска да са заедно, събира си багажа, взима си детето и си заминава. Бихте казали, привидно банална история може да се случи на всеки един човек, без значение на това дали е хетеросексуален или хомосексуален. Съгласна съм. Само че докато хетеросексуалните родители имат право да заведат дело за родителски права, хомосексуалните родители в България нямат това право. И докато децата на хетеросексуалните двойки имат право на двамата си родители, децата на хомосексуалните двойки имат право само на един родител, според българския съд и според българския закон. Ще ви разкажа за Лили и Дари. Това са Лили и Дари на своята сватба. Лили и Дари се ожениха в Великобритания и връщайки се в България, решиха да спазят българското законодателство и да регистрират брака си в Столична община. Задължение, което има всеки български гражданин, който сключи брак в чужбина. Явно това задължение обаче не важеше за Лили и Дари, защото Столична община отказа да регистрира техния брак. Те поведоха поредица от дела, за да могат да регистрират брака си, но не това искам да ви кажа. А по-скоро искам да ви разкажа за онези интересни казуси, които биха възникнали от отказа на Столична община. И възникват от този отказ. Лили и Дари във всеки един момент могат да сключат брак с мъж. Не, че това им е целта, не, че това желаят. Но могат. Според законодателството на всяка една държава в Европейския съюз, многоженството се счита за престъпление. Очевидно, според България, българското законодателство и Столична община, многоженството не е престъпление. Лили и Дари също така искат да бъдат родители и като всяка една двойка в България, която има репродуктивни затруднения, се обърнаха за помощ към Центъра за асистирана репродукция. Центърът им каза, че те трябва да попълнят декларация с невярно съдържание и да декларират, че те не са партньори и че нямат сключен брак. Естествено, те не направиха това и Центърът им отказа тази помощ. Последният случай, за който ще ви разкажа, е случаят на Кристина и Мариама. Кристина е гражданин на Австралия, Мариама е гражданин на Франция и двете имат законно сключен брак във Франция. По дори неведоми за мен пътища, двете решиха да дойдат и да живеят в България. През 2016 година Кристина получи право на престой, право на пребиваване в България като член на семейството на граждани на Европейския съюз. Една година по-късно в разразилата се буря около Истанбулската конвенция, това право и беше отнето. На нея беше казано от дирекция миграция, че същият онзи брак, който до преди една година, до преди един ден е бил валиден, той вече не е валиден и на неговото основание не може да й бъде предоставено право на пребиваване в България.
Няма да ви казвам колко много омраза се изля срещу лъгбата и хората в България около ратификацията на Истанбулската конвенция. Тази омраза обаче не остана само на думи. Убедена съм, че всеки един в тази зала знае и е чувал за вандализираните билбордове, както е и чувал за нападнатата гей жена в центъра на София, на която и бяха избити три зъба. Но това, което не знаете, е, че тези атаки не са изолирани. Само юни месец, когато организираме София Прайд, към нас постъпиха над 1200 заплахи, много голяма част от които са закана за убийство. През 2017 година с действия са се свързали над 100 човека, пострадали от физическо насилие заради своята сексуална ориентация или полова идентичност. Само 10 от тези случаи стигнаха до полицията. Само януари месец 2019 година имаме 5 заведени случая за физическо насилие срещу лъгбата и хора. Само януари месец. Наказателният кодекс на България познава престъпления, извършени поради раса, етническа принадлежност, религия и политически убеждения на хората. Но не познава престъпленията от омраза, извършени по хомофобски и трансфобски мотиви. Всички тези истории, които ви разказах, имат нещо много общо. Във всяка една от тези истории пострадалите хора избраха да се изправят и да се борят за правата си, за живота си, за съдбата си, за любовта си и за свободата си. И понеже всеки 10-ти човек по света е някъде в лъгбата и спектъра, което в тази зала означава около 80 човека, предполагам, това автоматично изключва останалите 90% от тук присъстващите. Но както казваме всяка година на София Прайд, всички ние сме различни, но всички заслужаваме еднакви права, еднакви човешки права. Затова ви призовавам, знайте и познавайте и се борете за правата си. Обръщайте се към институциите, към полицията, дори да им нямате доверие. Така давате ясна заявка за себе си, за съществуването си, за това кои сте, кого обичате и за нуждите си. И това е единственият начин да променим законодателството на България, а заедно с това и живота на всеки един човек в тази страна. Само ако сме активни спрямо съдбата си, ще живеем по-добре. И първата стъпка ви каня да направим заедно на 8 юни 2019 година на София Прайд, където да шестваме хетеросексуални, гей, би, транс и интерсекс хора за защита правата на човека. Следващата стъпка ще оставя на вас. Търсете, познавайте и защитавайте правата си. Благодаря.